Прокълнатият арфист. Добре дошли в сърцето на Мандала. Една смесица от ярки гледки, звуци, истинска симфония за сетивата. Пазарът кипял от живот. Продавачи, амбулантни търговци, майстори на изделия от сребро. Под едно гигантско баняново дърво, тиха дрънкал на своята арфа. Пръстите му така танцували по струните, че се извивала мелодия, която си проправяла път през оживената тълпа. Тази музика е като течно злато, синко! Много ти благодаря! Кой свири така? Това е най-прекрасният звук, който съм чувал от години. Господине, това е тиха, сирачето, което свири на арфа под баняновото дърво. Казват, че музиката му може да плени дори и най-сърдитият човек. Какво да ви помогна, господине? Не съм ви виждал тук преди. Няма с какво да ми помогнеш, млади човече. Но твоята музика носи една одухотвореност, която ме разчувства дълбоко. Благодаря. Учил съм се от моя дядо. Нека почива в мир. А, семейство музиканти? Виждам, че си развей прах. Но къде е семейството ти сега? Аз нямам семейство. Живея съвсем сам. Сърцето на стареца се свило. Ужасно съжалявам да го чуя, синко. Всичко е наред, господине. А би ли дошъл с мен? Мисля, че мога да предложа нещо на един талантлив музикант като теб. Какво имате предвид? Да кажем, че твоята музика заслужава по-велика сцена от старото баняново дърво. Старецът тръгнал начело. Къде отиваме, господин Аунг? Да се срещнем с човек, който ще ти помогне музиката ти да стане още по-добра. Майстро Шуе, водя ти един много специален човек. Значи, това е момчето с медения глас на арфата, така ли? Не бих го нарекал така, господине. Не се срамувай, момче! Майстро Шуе е най-добрият музикант в цяла Мандала. Може да те направи известен. Не бъди толкова сигурен, Аунг. Не всеки може да се справи с това. И свири ми нещо, момче. Има потенциал. Но само талант не е достатъчен. Изискват се дисциплина, отдаденост и увереност, за да свириш пред публика. Готов съм да работя усърдно, майстро Шуе, и няма да ви разочаровам. Интересно. Има някакъв проблясък, но ще разберем какъв точно. Знаех си, че ще го видите, майстро Шуе. Добре. Ела отново утре. Благодаря, господин Аунг. Това е голяма възможност. Не бързай да ми благодариш, млади човече. Шуе е много взискателен педагог. Ще се справя. Готов съм да науча всичко, което мога. Чух, че си успял да пробиеш при самият ветеран. Голям късметлия си. Извини ме, млади човече. Какво каза? О, не. Само поздравявах новия феномен за големия му пробив. Не се тревожи. Няма да те обвинявам, ако никога не успееш. Кой си ти? Това беше грубо, млади човече. Проявявай повече уважение към възрастните. Както и да е. Хайде, момчета, да направим истинска репетиция. Кой беше този? Струва ми се, че беше Дони, синът на Шуе. Талантлив музикант, но...
заблуден. Мечтае да стане маестро, но баща му изискваше твърде много. И това промени любовта му към музиката. Изглежда надменен. Не позволявай да ти влияе, Тиха. Съсредоточи се върху арфата си и остави страстта да те води. И през следващите няколко дни Тиха не само не се повлиял, но се превърнал в местна знаменитост. Хората се тълпели да го слушат как свири, аплодирали го бурно и били запленени от музикалните му способности. Как може да ме засенчва? Едно обикновено момче да открадне светлината на прожекторите, която трябва да е моя. Може би има друг начин да засвири по-тъжна мелодия. Погълнат от завист, Шуе се заровил в забранената магия, търсейки начин да опетни Тиха. През това време славата преследвала Тиха с още по-голяма сила. Маестро Тиха, музиката ти е дар от небесата! Благодаря, мила госпожо. Маестро Аунг беше прав. Славата може да е нож с две остриета. Къш, махай се! Нещо не е наред. А, Тиха! Готов ли си? Притеснен ли си? Малко, господин Аунг. Това е голяма вечер. Маестро Шуе се държи дистанцирано. Синко, не забравяй, че музиката идва от сърцето. Маестро Шуе ще е наоколо. Благодаря, господин Аунг. Просто имам неприятно предчувствие. Дай ми само малко време. Разбира се. Успех до вечера, синко. Духове на зависта, чуйте молбата ми. Нека красотата и славата на Тиха бъдат премахнати от вас. Нека кожата му стане сива, пръстите му криви, докато някоя принцеса не го нарече маестро един ден. Но аз знам, че никога не ще бъдеш достатъчно добър, за да станеш такъв. Поток от черна магия изригнал от кълбото, прелетял през града и ударил Тиха, който потръпнал от болка, докато настройвал арфата си зад сцената. Какво ми става? Не, моля те, спри! Тиха погледнал ужасните си ръце. Страх и срам изпълнили сърцето. Ужасен и опозорен, Тиха побягнал от единственият живот, който познавал, и потърсил убежище и усамотение в гората. В какво се превърнах? Засрамен и обезобразен, Тиха продължил да свири на арфата си, намирайки утеха в музиката и компанията на горските създания. Някога грациозните му пръсти, сега изкривени и обезобразени, свирали тъжна мелодия на арфата му. Един ден, принцеса И-И, красива и жизнерадостна млада дама, се разхождала из гората с приятелките си. Момичета, чухте ли това? Това е най-прекрасната музика! Изглежда тази музика идва оттам! Да вървим! Да вървим! Тиха спрял да свири и бавно се обърнал. Издърпал качулката си по-надолу. Кой си ти? Аз съм просто никой. Тази музика, тя е вълшебна! Трябва да ме научиш да свиря на арфа. Аз не мога. Какво криеш под качулката? Назад, войнико! Този човек притежава дарба. Извинете, ваше височество. Моята дарба е прокълната. Глупости! Твоята музика докосна душата ми, а това говори много за красотата в теб. И аз жадувам да науча този език. Няма значение как изглеждаш. Важна е красотата, която създаваш. Ще ме научиш ли? Той усетил искреността в гласа й и в него пламнала искрица надежда. Може би при едно условие. Каквото кажеш? Ще те науча, но не трябва да се знае за мен.
Както желаеш, но Мандала ще узнае за твоя талант. Заслужаваш да разберат за теб. Благодаря, ваше височество. Добре дошъл, Арфисте. Аз съм принцеса И-И. Благодаря, принцесо. За мен е чест да съм тук. Е, кога започваме? Какво ще кажеш още сега? Дните преминавали в седмиците, а седмиците в месеци. Запомни, принцесо. Остави на музиката да направлява пръстите ти. Не наблягай на нотите. Но, тоест, тиха, още ми е трудно. Практика и търпение, ваше височество. Мисли за мелодията като за история, разказана с чувство. Макар и скрит под одеждите на срама, сърцето на Тиха започнало да оздравява, защото в обучаването на нетърпеливата принцеса той намерил нова цел. Свириш все по-добре, но не пренебрегвай стойката си. Правилната позиция е важна за продължителното свирене. Добре, добре, без прегърбване. Принцесо, макар музиката да е океан, те научих на всичко, което можах. Благодаря, Тиха. Напътствията ти бяха безценни. Смяташ ли, че съм готова? Готова ли? За какво, ваше височество? По традиция, кралят трябвало да избере кандидат за ИИ, но принцесата, въоръжена с новооткритата си музикална сила, поела контрола за своето бъдеще под формата на дръзко състезание. Принцеса ИИ от Мандала ще държи реч в балната зала. Добре дошли, уважаеми гости и благородни господа! Днес предизвиквам всеки от вас в състезание с арфа. Онзи, който успее да ме надсвири, ще се ожени за мен! Приемам предизвикателството ти, принцесо. Приготви се да бъдеш смаяна. Твоите музикални способности са всеизвестни, но днес аз ще ги надмина. Да започваме! Принцесата слушала с усмивка, познавайки собствените си способности. Много добре! Мой ред е! С всяка съвършено изфирена нота, самоувереността на ИИ ставала все по-голяма. Музиката й, доказателство за усъвършенстваните й умения, изпълвала залата, надминавайки усилията на всички кандидати, участващи в надпреварата. След като принцесата приключила, всички в голямата бална зала замлъкнали, пленени от нейната музика. Фигура, облечена в наметалуска чулка, пристъпила напред. Принцесо, ще ми окажете ли честа? Разбира се! Господине, покажете ни какво можете. Очите на принцесата се разширили от удивление, след като разпознала стила и уменията на тази тайнствена фигура. Арфисте мой, това си ти? Принцесо, за мен беше чест да те обучавам, но днес свирих от цялото си сърце. Маестро, маестро, ти спечели! Ти спечели сърцето и ръката ми! Щом публиката започнала да го аплодира, арфата на Тиха започнала да свети със златиста светлина. Светлината ставала все по-ярка и Тиха бил обгърнат от блестяща аура. Какво става? Посредством силата на любовта и музиката, проклятието било развалено. А Тиха отново приел предишния си вид. Хората разпознали някога осиротелия търфист от баняновото дърво. Тиха! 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 Моят търфист, моят маестро, ти... Ти си преобразен! Всичко това е благодарение на теб, принцесо. Ти прояви доброта в момент, когато дори аз самият не можех да се погледна. Браво! Музиката ти наистина е специална, Тиха! Маестро Тиха, аз ти дължа извинение. Действията на баща ми ти причиниха толкова много болка. Моля те, прости ни! Дони, ти не си баща ти и аз ти прощавам. За мен ще бъде чест да те взема под крилото си като мой дубльор.
Заедно, Тиха, любовта на принцеса И-И и музиката обединили хората от Мандала. И всички заживели щастливо до края.